Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Памет и забрава в историята. Това е заглавието на един сборник с исторически текстове, презентирани от авторите им по време на ежегодната конференция Кюстендилски четения през 2018 година. Инициативата е родена от съвместните усилия на Историческия факултет към Софийския университет Свети Климент Охридски и Регионалния исторически музей в Кюстендил. През 2018 се проведе нейното 24-то издание. Сборникът съдържа 27 текста, които обхващат периода от античността до наши дни, а негови съставители са доктор Светослав Живков и доктор Любомир Кръстев. Сборникът излезе от печат преди броени дни, а сега за него ще говорим с доктор Светослав Живков, историк и преподавател в Софийския университет. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на доктор Светослав Живков. Добър вечер. Доктор Живков, в началото, при да започнем по същество нашия разговор, ще покажем на зрителите как изглежда сборника. Ето това е той. Памет и забрава в историята. Какво е посланието, което носи това заглавие? Ами, тъй като сега конференцията е предимно историческа, да. Ние историците, като хора, занимаващи се в някакъв смисъл с миналото и реконструиращи това минало, макар и на чисто така когнитивна, мисловно равнище, памета винаги по някакъв начин ни касае и неминуемо ние се обръщаме, освен, разбира се, нашата работа с документи, архиви и прочее, се обръщаме и в някаква степен и към спомена, към паметта, към това, което човека, начинът по който човека осмисля миналото, това, именно това е и това е всъщност паметта. Паметта, тя е разбираема като част от историята. Може би по-интересно би било тук да кажете няколко думи за забравата. Каква е нейната роля, ако има такава в историческите изследвания, в изследванията на миналото? Сега, както и паметта, така и забравата реално не съществува в абсолют, или поне що се отнася до забравата, няма, тя е непознаваема за нас. Значи, ако имаме пълна забрава, няма как ние да знаем за нея и да я реконструираме. Всъщност, ако има пълна забрава, няма да има история, нали така? Реално да. Разбира се, като хора, като граждани, пък и като професионалисти, ние се опитваме в някаква степен да реконструирайки миналото, да така да елиминираме забравата в някаква степен, да засилваме паметта. Разбира се, най-вече също така да изчистваме и тази памет от различни митове, митологеми, да. Етикети, с които се по някакъв начин се право или криво се етикират различни случки от миналото, процеси и прочее. В известен смисъл ние се борим като изследователи с забравата, с идея да подсилваме паметта, с ясно съзнание. Разбира се, че пълен успех в това отношение е невъзможно. Но това ли е целта? Няма как да върнем миналото. Целта на конференцията, която се състоя в Кюстендил през 2018 година, минимизиране на забравата и засилване на паметта. Целта на конференцията в известен смисъл, да, разбира се, това беше мотото на самата конференция и както и читателите ще забележат, всъщност преобладаващата част от публикациите се отнасят именно до този проблем за паметта и за дефицита на памет в някаква степен спрямо миналото. Иначе самата конференция е традиционна. Тя всяка година има различно мото, разбира се. На 2018 година, вече преди две години, да. Това мото беше за паметта и забравата в историята. Преди това имахме за еволюцията и революцията и коварство и предателство в историята и така нататък. Няма как да възпроведа всичките, разбира се, заглавия. Да. Това трябва да кажем, че една конференция, която се организира вече за първата такава е от 1989 година, всъщност миналата година фактически се навършиха 30 години кюстендилски четения. Предвид кризисните времена от 90-те години, в някои години конференция не се състоя, затова и както виждате тук сборник е по 24-та поредица. Всъщност той през 2019 година не се е състоява така. Не, състоя се и 2019 година. Разбира се, в процес е така издаването на материалите от миналогодишната конференция. Значи, създаде се една традиция в резултат на усилията най-вече на Историческия факултет на Софийския университет. Да. В лицето на първо място, разбира се, на авторите, на преподавателите, на докторантите. Това е едно място, където среща си дават младостта и опита в историческата наука.
няма да звучи като хвалба, ако кажа, че ред историци започват своята научна кариера от това място. И аз всъщност в далечната 2000 година, още като студент, всъщност стартирах. Моето научно поприще реално стартира от тази конференция. Да, вие всъщност сте един от примерите за това, за което говорите. Да, съответно имам и, разбира се, известен сантимент към тази конференция, но както споменах, на усилия на Софийския университет в лицето на негови исторически факултет и, разбира се, на любезните домакини от регионалния исторически музей академик Йордан Иванов, които всъщност са домакини всяка година. А какво е това, което сближава историческия факултет в Софийския университет, където вие сте преподавател, и регионалния исторически музей в Кюстендил? Каква е причината точно той да ви партнира, тъй като много регионални музеи има в страната? Разбира се, да. Регионални музеи има във всеки един, фактически областен център. Отделно, разбира се, и извън областни центрове също има такива музеи. А вижте, много са причините. Разбира се, аз не искам да кажа в никакъв случай, че ние нямаме добри отношения с други музеи, но много са нещата, които ни сближават с Кюстендилския музей. На първо място това са чисто човешките отношения и контакти, които са, смея да твърда, и приятелски между, така да се каже, между колегите изследователи от Кюстендилския музей, и лично директора господин Дебочички. Нали, разбира се, от друга страна немалка роля има и ръководството на историческия факултет в лицето на деканското ръководство, няколкото декани, които са през годините, които са подпомагали организирането на конференцията. Последните, ако трябва да ги споменем, това са доцент Тодор Попмеделев и настоящия декан доцент Мира Маркова, заместник декана Георги Николов, който всъщност е ръководител на редакционната колегия, издаваща поредицата Кюстендилски четения. Имаме и чисто професионален обмен. Немалко кадри на историческия факултет започват работа в Кюстендилския музей. Да. Така че и този момент също го има. Тоест до голяма степен може да се каже, че ви партнира точно историческия музей в Кюстендил, поради това, че той е една доста активна институция. Да, в научна сфера това е един от най-активните музеи. Той организира и други конференции, разбира се, но поне все пак аз съм външен на този музей. Да. Се притеснявам да няма как да ви дам изчерпателна информация. Аз също съм външен въобще на тази конференция, но няма да крием от зрителите тук, че през 2018 по ваша покана бях в Кюстендил. Взех участие на нея. Междувременно и разбрах там на място, че нейното организиране представлява доста сериозни усилия, положени от ваша страна и от страна на музея в Кюстендил. Тези усилия са и организационни, и чисто научни, разбира се, и финансови. Така бих искал да разкажете малко повече за тази част от темата, въобще от въпроса, свързан с организиране на такива конференции, тъй като широката публика тези въпроси именно в повечето случаи остават някакси странични и недоизяснени. Разбира се, без финанси и без организационен и човешки ресурс няма как да се организира която и да е конференция. Сега в финансов план, тук отново пак трябва да кажем, принос е на Софийския университет Свети Климент Охридски и на домакините от регионалният музей в Кюстендил. Сега за организационната страна на въпроса предпочитам все пак да замълча като член на екипа. Изискват се, разбира се, усилия, но всичко това е за добро в края на краищата. Самата конференция, надявам се и на вас като участник да остане така в приятни впечатления. Лично на мен винаги, независимо дали като организатор или като обикновен участник, ми е било изключително приятно да посещавам и града, и конференцията. На мен едно от нещата, което ми направиха силно впечатление, бе това, че на тази конференция сред участниците имаше студенти, но имаше и много докторанти, което говори за една активна така нагласа от страна на докторантите в историческия факултет към научната и научно-изследователската дейност, което на мен поне ми изглеждаше много надежно. Вие разкрихте в някаква степен вече, че всъщност до голяма степен тази конференция има и такава функция да дава старт в научни кариери.
Да, все пак това е научна конференция, нека да кажем. Докторантите са млади учени, те са бъдещето на историческата наука. Ако ние сме нейното настояще, те са тези, които ще ни по някакъв начин ще ни наследат или ще бъдем колеги след... Ние сме всъщност колеги. Да, вие сте колеги, пък и все още сте твърде млад, според мен, за да говорите за това, че някой трябва да ви наследява. Разбира се, ще дойдат тези времена, но... Да. Студентите са на този етап. По принцип по специална покана. Винаги е било, или почти винаги е било така, по традиция, така някои студенти амбициозни, издигнати, така просветени, да го кажем, получават специална покана да участват в тази конференция. Може ли се смята, че студент в историческия факултет, който е получил покана да участва, това е един вид признание за него, признание за неговите усилия, които е полагал като студент. Признание и смисъл, стимул да продължава в същия дух и дет се казва, ставайки след някоя друга година докторант, дай Боже, да превърне това свое участие в регулярно мероприятие в тези кюстендилски четения. Сега има голямо разнообразие от текстове в сборника. Някои от тях дори не са чисто исторически. Вие тук в предговора ясно сте описал за какво става дума. Всеки читател, който се интересува от този сборник, може да го намери, предполагам, вече в търговската мрежа и да разбере сам за какво става дума. Но най-голям брой текстове, доктор Живков, са свързани с периода от Първата световна война до наши дни. Това означава ли, че всъщност младите историци, въпреки още научно занимаващите историци в България, имат най-голям интерес именно към този период след Първата световна война? Не, вижте, сега тук не прозвучи като конфронтация с колегите медиевисти. Тази година конкретно наистина сякаш повече бяха изследванията, отнасящи се до 19-20 век, т.е. по така съвременната ни история. Други години, разбира се, са доминирали медиевистичните изследвания. Няма някаква тенденция в това отношение или самият доцент Георги Николов е медиевист, известен авторитет в тази сфера. Нали? Просто така се е случило, но като цяло конференцията е отворена за наистина за всякакъв тип исторически изследвания от античността до наше време и както самия вие сте забелязали, опитваме се да предадем и наистина една интердисциплинарност, включвайки така в участие и политолози, философи, юристи също така са участвали. Не, аз ви попитах по този начин, който така ви накара в някаква степен да се смеете, именно пак изхождайки от посланието на заглавието Памет и забрава, защото някакси логично е да имаме по-голям проблем с забравата за исторически събития, случили се по-назад в историята. На теория би трябвало да е така, ама не винаги. Но всъщност не е така. А добре, в такъв случай забравата в историята винаги е обективно явление, ли? Или има и такъв тип забрави, като примерно за комунистическия период в България, за който така може би все още има историци, все по-малко и по-малко, които някакси не желаят да бъдат съвсем обективни относно случилото се в този отрязък от време. Сега, това са различни проблеми. От една страна забравата, от друга страна стереотипите, партизирането или политизирането на историята от друга страна. Забрава в историята може да има, или за миналото може да има по много причини. Разбира се, част от причините са, че просто периода е много надалеч във времето, наистина, или пък е специфичен период, в който документите не достигат. Типичен пример е, примерно, българската история, 15-17 век. Там наистина имаме дефицит на чисто български документи. Нали? Т.е. извори домашни, така да се каже. Може да имаме и политическа конюнктура. За слава Богу, в наше време няма такава, но в недалечното ни минало, в някаква степен редица проблеми в историческата наука бяха пренебрегвани и то умишлено. Или по-скоро се даваше път изкуствено на други. Да. Предимство на други, социално-икономически и така нататък. В крайна краща всяка една наука и се развива от друга страна. Историята като наука също се развива. Нещо, което на пръв поглед сега изглежда забравено, то би било възможно след някоя друга година или десетилетия да се възроди интереса към него, било защото се откриват нови документи или просто защото интереса на хората то, се променя. То можем да дадем и съвсем конкретен пример с нашето време в тая посока, в която вие заговорихте, намирайки се в пандемия, някакси започна да се връща интереса към
към изследването на времена назад във времето, когато имало епидемии, чумни епидемии и така нататък. Да, имате история колеги... на здравеопазването е част от тази така модерна, последък социална история. Имате колеги в историческия факултет, които са изследвали чисто научно в рамките на историята като наука тези времена и конкретно пандемиите, и виждам, че особено по време на извънредното положение имаше интерес към тях. Някои от вашите колеги са ми гостували и тук в студиото. Нека да подчертаем, че този интерес не е конюнктурен, тъй като все пак конференцията беше проведена преди пандемията. В никакъв случай този интерес не е конюнктурен, но все пак е свързан с ситуацията тук и сега. Всъщност, миналата година, когато не се говореше за епидемии и пандемии, нямаше такова нещо. Обикновено някои хора смятат, че историята е, нали, някаква така в прахоляка, някакви неща се занимаваме, които нямат никаква връзка със съвремието. Да. Всъщност историята, като и ред други науки, разбира се, е в пряка връзка с нашето съвреме. Ние не се опитваме да възстановим миналото, ние се опитваме да го осмислим от съвременна гледна точка. Казахте, че през 2019 е била проведена конференцията, вероятно в следващите месеци ще излязат в сборник отново докладите, които са били изнесени на нея. Живи и здрави, това ще стане. По-интересно е, доктор Живков, да кажете за 2020, сега не ви се не вярвам да сте успели предвид и на пандемичните времена, за които вече споменахме, но когато до година евентуално ще я направите отново, очаквате ли да има такъв тип материали в сборника за 2021 година, свързани с историческото изследване именно на пандемии и епидемии? Напълно е възможно. Факт е, че тази година не успяхме да организираме тази конференция във времето, в което се прави. Тя обикновено се прави края на май, началото на юни. Всяка прилика и съвпадение с черешовите ни в Кюстендил е случайно и разлика, както се казва. Нали, все още не сме се отказали напълно от идеята да проведем тази година конференция, но това е, нека да все пак да остане така, да не бием барабана предварително, така да се каже. Но все пак открехвате леко завеста, че не е изключено есента да се опитате. Това имам предвид, но все пак сега е все още проект. Ще се опитам, тук ще се възползвам, разбира се, да благодаря на всички автори, които станаха така фактически, най-вече благодарение на тях се получава този сборник. Разбира се и на факултета, и на другия организатор от страна на Кюстендилски музей, не на последно място и на университетското издателство, което макар и с известно материална форма. Скромно закъснение, но все пак... Това са неща, които няма как бързо да се случат. Хубавите неща стават бавно. Да. Добре, нека сега направим кратко прекъсване за глътка студена вода, защото днешния ден е доста горещ. Веднага след това ще продължим разговор за студиото. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с доктор Светослав Живков, преподавател в Историческия факултет към Софийския университет. Доктор Живков, говорихме в първата част на предаването и за паметта, и за забравата, но всъщност паметта, отбелязахме вече, че тя е всъщност основа или една от основите на историята, но някакси аз като съм чел исторически текстове, без да съм, разбира се, специалист в историческата наука, съм имал усещането, че понякога се получава конкуренция между различни видове памет за едно и също събитие или за един исторически период. Има ли го това в вашата наука? Аз не бих употребил думата конкуренция, по-скоро разномислие. Да, в някаква степен, разбира се, има и противопоставяне на гледни точки, но това е неминуемо. Значи една наука за това е наука, защото има различни гледни точки, различни разбирания в случая за миналото. Порочното е тогава, когато имаме някакви политически или други предпоставени тези, не е задължително те да са политически, впрочем. Когато имаме цензури или автоцензура. Тоест, когато са дошли извън науката и са се наложили в нея. А иначе неминуемо е, ние сме и хора, освен всичко друго, с различни така ценностни системи, с различни нагласи и прочее. Нямаше и да е интересно, ако всичко беше... Това е също един от митовете, че историята е една. Нали? И едва ли не се променя, няма нищо подобно. Ако историята е една, ние щяхме да останем без хляб. Това в кръга на шегата. А иначе сериозно, ако трябва да подходим,
кажем, наистина в науката няма една истина, независимо за коя наука, дали става дума за физика, за история или за география, винаги има някакво така не просто разномислие, но различни гледни точки. Дори и при точните науки, впрочем, за които пак да. Също се смята, че са точни, те не са съвсем точни. Добре, но то в науката история все пак има и измерение, свързано с точността. Ако имаме определен набор от документи, които изследваме и въз основа на тях развиваме историческия разказ, това не е ли един вид изследване, точен тип изследване? Така е, до някаква степен, разбира се, но имате преди, че все пак документалния масив, Иворовия масив е огромен. Да. Нито един историк не може да обхване по дадена тема при най-доброто желание абсолютно всички документи. Винаги нещо му отбягва. Другото, което е дори да обхване максимален набор от, така да се каже, изворова база, в края на краища той в чисто личен план оценява по различен начин тези документи. Историята не е просто преразказ на документи. Да. Не е някакъв документален сборник, който просто сме, в който сме преразказали дадените извори. Като наука има анализ, има и синтез, и именно това води до... Да, има изясняване на корелации. Разбира се, да, и това води до това голямо разнообразие. Да не говорим, разбира се, че ние имаме случаи, когато някои документи, извори не са известни, биват открити или преоткрити, преосмислени и така нататък. Добре, кои са основните източници, базови източници за изследване, за изследване в исторически контекст, документи, някакви други, вероятно, които също вие професионално и научно занимаващите се с това историци бихте посочили. Но на мен също така ми е интересно и разказа, разбира се, това е възможно за по-близки събития, но разказа на свидетеля, свидетелския разказ, той до каква степен може да помогне на професионалния историк? Свидетелския разказ, той се използва повече от нашите колеги, така събрати антрополози и етнолози, да. Но всъщност и все пак някои историци, които сме привърженици на интердисциплинарния подход, аз лично не съм го използвал, но тъй като се занимавам все пак с едно време, в което почти няма вече живи съвременници, периода до 44-та година, които да споделят своя разказ. Да. Разбира се, използваме спомени, което в някаква степен пак е разказ. Да, това са спомени, издадени във формата на книга, което всъщност е свидетелски разказ. Това да. Може би е най-проблематичният, не, но най-исторически източник, към който историка трябва да бъде най-внимателен, защото в края на краищата спомените винаги са, или вербалния разказ винаги по някакъв начин на автора да действа субективно, съзнателно или подсъзнателно прикрива някои неща, на други им придава по-голямо значение и така нататък. Сега, разбира се, всяка една сфера на историческото познание е различна, всеки един проблем е различен, от тази гледна точка историка конкретно сам за себе си преценява на кой извор да даде по-голямо значение и на кое по-малко значение, но като цяло се смята, че източниците са с документален характер, документите са така по-безпристрастни, по-достоверни, макар че не винаги е така, защото има случаи на фалшиви документи или пък на оригинални документи, които предават така умишлено или невярна информация. Ако се работи върху един така особено по-обхватен период, да речем, ако вземем османския период в България, за да може той да се възстанови на документална основа, вероятно трябва да се работи в архиви не само в България, не в Турция, но и на ред други места, там където Османската империя се е намирала. На днешно време предполагам, че това е възможно, но все пак сигурно струва доста сериозни усилия. Всяко така академично усилие струва някакви, разбира се, някакви усилия. Историята по принцип, пък е, ако заговорим за българската история, извори ние имаме не само в България, ние имаме и, както вие споменахте, и в днешна Турция, и на други места също. Що се отнася конкретно до османския период от българската история, ние сме в някаква степен и късметли, тъй като нашите предшественици са успели голяма част от османския архив още в началото на 20 век да го откупят и той е днес тук в Националната библиотека Св. Св. Кирил и Методий в нейният исторически архив. Османотурски документи, затова обаче трябва познаване
познание на османотурски, т.е. допълнителни компетенции. Може би това вече е интердисциплинарния подход или поне необходимостта. Част от интердисциплинарния подход. Необходимостта като знание и подготовка, за да може той да се използва. Поддържаме контакти и с учени и с научни центрове от редица държави по света. Разбира се, не с всички страни, но с нашите съседи активно, разбира се, с Турция, с Сърбия, с Гърция, с Русия, в края на краищата с тази държава, но така българската история е тясно обвързана. Но то там има проблеми с един архив от преди Втората световна война. Аз съм чел някакви такива неща в интернет, който български историци, интелектуалци настояват той да се върне в България. Русия обаче отказва за момента. Даже има твърдение, че тя го разглежда като военен трофей и затова толкова настоява да си го държи при нея. По-сериозният проблем е, че последните, ще ви излъжа точно кога, но така, последните 20-ти на години Русия затвори част от архивите си, които бяха отворени в времето на Горбачовата перестройка и при управлението на Елцин. И от тази гледна точка ние наистина имаме неща, които предполагаме, че ги има в руските архиви, но все още не сме влезнали в така несъвнерезив научен урод. Така да се каже, около събития, около 9-септемврийския преврат, дните непосредствено след него и така нататък. Въобще за доста интересни събития от времето на българската следосвобожденска история. Да. Добре, нека последните минути от тази вечешното ни предаване, доктор Живков, да ги посветим на вече тук да се обърна към вас като преподавател в Софийския университет, който обучава студенти в историческия факултет. Голямо изпитание, като че ли беше тази пандемия. Как се получиха нещата с онлайн обучението? Софийския университет имаше готовност. Разбира се, пандемията беше предизвикателство за всеки един, както за университета, като цяло, така за частност неговите преподаватели, студентите, не на последно място, даже най-вече може би за студентите. Но в някаква степен, разбира се, нали, много така мнения се изказват по въпроса за това така наречено електронно обучение, впрочем, дали то е на нужното ниво и така нататък. Ясно е, че няма как директната комуникация между преподавател и студент в лекции, семинари или в друг тип комуникация няма как да бъде по някакъв начин заменена пълноценно, но в края на краищата, предвид условията, извънредните условия и цялата тази епидемия, мисля, че добре се справихме от гледна точка на електронното обучение. Но от гледна точка на научени резултатите. На нови, така да се каже, на нови умения. На нови умения, усъвършенствахме стари умения. А от гледна точка на резултатите, тъй като все пак студентите трябваше да положат своите изпити след изтичане на семестъра. Та от гледна точка на резултатите, те какво показаха, каква оценка може да се даде именно от тая гледна точка на онлайн обучението. Тя сесията още не е... Защото казвате, че пряката комуникация между преподавател и студент не може да бъде заменена. Разбира се, да. Сега мога да споделя моите лични впечатления. Разбира се, да. Конкретни и то към момента, защото в края на краищата ние все още не сме напълно решили този проблем с епидемията. Като цяло, мисля, че добре се справиха студентите и така тези по-негативни, песимистични прогнози не се случиха относно тяхното представяне, подготовка. Разбира се, има и остават проблеми, най-вече тези студенти, които готвят своите магистърски тези поради ограниченията в напълно обективно в библиотеките, макар че библиотеките трябва да кажем, че работят, което също е само по себе си в някаква степен значително усилие от страна на колегите, които работят в тях, в Националната библиотека, в другите библиотеки, но така или иначе, все пак достъпът е ограничен и това неминуемо създава трудности в подготовката на тези магистърски, тези докторантските, тези също така пейперите, които трябва да защитават, да презентират и да защитават студенти и докторанти. А от есента, от 1 октомври тази година, какво да очакваме? Ще продължи ли онлайн обучението или може би студентите ще влязат в аулите и в залите? Силно се надявам да тази така извънредна обстановка да приключи до октомври месец. Разбира се, ние електронно обучение може да имаме и по-нататък. Аз лично смятам като преподавател да продължа да използвам тези така технология като допълнителен допълнителен елемент в обучението на студентите, но както и казах и преди това, непосредственият контакт студент-преподавател няма как напълно да бъде така заменена от съвременните технологии.
Добре, благодаря ви, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал в предаването Пресечна точка. Има толкова много теми, с които бихме могли да разговаряме и да разискваме с вас, и чисто исторически и съвременни, така че се надяваме и занапред да продължавате да приемате нашите покани. И аз ще благодаря, ще се възползвам от случая. Първо благодаря, че давахте възможност да презентираме тази сборник. Този сборник и да ви покана, така да се каже, от името на организаторите, да сме живи и здрави до година, да участвате както вие в личен план отново, така и телевизията като, така да се каже, да се изрекламираме, да, като средство за отразяване на нейно отразяване на конференцията. Добре, добре, благодаря ви за тази покана и отново ви желая хубава вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.